и пистолети. Од Митко още два јумрука не сте оцелели. Интриганти, хјумари, злобари, дразнете Митко още и ще има шамари. Копелето долни од Митко на страна, да не ви да каже рязко в нощта. Всеки знае и говори за Митко с респект. Добър е, но и лош. Такъв е до днес. Не се закачайте с Митко, да не стане беля. Да не се наложи бърза помощ да викате. Говори малко, но показва много дела.